какво гримьорите крият от теб и никога няма да ти кажат. Това е, че те печелят между 180 и 450 лева само за 3 часа работа. Една от моите ученички също не знаеше откъде да започне и нямаше идея, но в момента печели по 5-600 лева на ден. Единственият сигурен начин да започнеш да печелиш високи доходи като гримьор, без да имаш предишен опит, без да имаш талант, само с джобни пари и без безкрайно гледане на YouTube видеа, които не ти носят резултати, е нашата революционна система Makeup Masterpiece Method. Това е обучение за гримьори, което не само ще те научи да правиш красив грим, а и как да привличаш клиенти, как да заснемаш правилно своята работа, и то само в рамките на 10 дни. Нека те попитам нещо, може ли да направиш палачинки, дори ако не си шеф-готвач? Отговорът е ясен. Естествено, че можеш, и това е благодарение, че следваш рецептата, която е точни и ясни стъпки в определена последователност, които водят до реални резултати. И с гримът е същото. Ако имаш система, която работи, можеш да създаваш зашеметяващи грим визии, които клиентите обожават. Получи бонуси на стойност 800 лева. Очакваме стотици ентусиазирани ученици, така че побързай да попълниш формата и да запазиш мястото си още сега.